по-добре чуеш моята история. Моята е по-интересна. Глупост. Бе, чуй бе. Завърших гимназия с една приятелка, искахме да ходим на море, обаче нямаме никакви пари и какво да правим, трябва да се работи нещо. На мен ми скочи една оферта да продавам сладолед. И ето идват първите клиенти, две супер сладки малки дечица и такива броят си стотинките и ми стана супер тъжно и викам да маре, ще ги почерпа един сладолед. И не минаха няколко часа, докарах още приятелчета, но такива супер сладки. Аз им подарявам и на тях сладолед, нали съм добра душа. Доста черпих, една-две седмици черпих сладолед, докато не дойде време за ревизия. Добре, толкова малки деца, как могат да дадат толкова много сладолед? Така да, аз на море не отидох, но разказвам ви тая история, за да направим заедно едно добро. Споделете историята ми, защото гледането на точно това видео означава повече пари за кампанията на Holiday Heroes и Viva Credit за подпомагането на 5000 български семейства в нужда да посрещнат великденските празници, както се посрещат празници.